Здравейте, скъпи приятели! Тук се намираме с нашия гост Мария и бихме искали да ви попитаме откъде сте, да се представите и как така решихте да ни гостувате в нашия център. Здравейте и от мен. Мария Москова съм от Варна, медицинска сестра. Попаднах случайно на вашия център, разгледах го и понеже за мен е много важно храненето, поставям го на първо место, начина на хранене и с какво се храним. Затова веднага реших, на секундата се записах с моя приятелка и пристигнахме във вашия център. Направи ми много добро впечатление първо обстановката, тишината, спокойствието. Центъра се намира в село Баня и се казва Център за здраве. Местенцето е живописно, това е в Средна гора. Много е приятна и обстановката вътре, и природата отвън. Процедурите в центъра са много приятни, чудесен масаж, хидропроцедурите също са добри, водата е прекрасна. Искам непременно да отбележа това, че персонала толкова е много добронамерен, много вижлив, винаги усмихнат и това действа изключително успокояващо на нас, гостите. Храната, много хора се плашат от подобна храна, веганска, но тя е много добре подбрана. Това са плодове, зеленчуци и ядки. Храната дава много фибри на организма, което е много важно, за да изглеждаме по-добре, за да изглеждаме по-млади и за дълголетието и най-вече за това как се чувства човек, защото храненето за това е важно, да бъде качествен нашия живот. Да не изпадаме след 70 или след 60 години даже. Хората много често се разболяват, надават на тегло, нападат ги различни болести и когато се хранят неправилно, те просто тежат на своите близки наоколо. За мен винаги това е било най-важно. И го намерих точно тук. Понеже храната е такава, че получаваме много фибри, няма опасност да останем гладни. Много ми харесва седящата вана с магнезии. Там човек също се отпуща и така много е приятно присъствието в топлата приятна вода. Има вън на двора се намират две басейнчета с топла и студена вода. Там правим контрастни вани. Стоим, първо влизаме в топлата, после в студената и така ги редуваме и човек се чувства много тонизиран, много е приятно. Струва му се, че няма да може, но всичко може. Много е приятно. Не е страшно. От студената в топлата и обратно. Скъпи приятели, ако искате да се научите да се храните здравословно, ако искате да пробвате тези хидропроцедури, заповядайте при нас и ще се радваме да споделим 10 дена заедно.